Данаил Глишев, който откри българина Стоян Ненов, фотографа, който получи журналистическата награда Пулицър за работата си в Ройтерс и снимките от гръцко-македонската граница. Там го откри Дани Глишев. И до мене. Този път тук ни води обаче един човек. Човек, който получи престижната награда Пулицър в 100-то издание и то в Нью-Йорк. Здравей, Стояне! Здравей. Честит рожден ден! Благодаря, благодаря. Как се чувстваш тук? Добре. Днес фотографът става на 35. Приятелите му не спират да го поздравяват. И за рождения ден, и за наградата. Не се идва на такова място да вземеш Пулицър. Не мисля, че Стоян е дошъл тук, за да вземе Пулицъра. Носителят на Пулицър отново е на терен. Както днес, така и по време на връчването на наградите. Питаме Стоян как е уловил кадъра, който беше отличен. Това момче, което се опитва да се покачи на вагона и полицая, който В смисъл тогава още беше цялата тази случка, ситуация на гарата, старата гара на Гевгели, понеже те после преместиха малко по-напред. Всеки ден се струпваха хиляди хора, които чакаха 3 влака на ден да минат, за да успеят 300 човека да се качат във влак. И общо взето този хаос беше с всяко тръгване на влак, който, нали, хора се опитват да се качат, въпреки присъствието на малко наброй полицаи, които се опитват да регулират по някакъв начин процеса. Тайната на успешната снимка. Да, се опитвам някакси по-така хладнокръвно да го карам, да не показвам много емоции, да по-здържам, защото е добре и за хората, които присъстват в самата ситуация. Нали, ако видят, нали, напрегнат фотограф, който се така... По-спокойно го караш. Да не изостриш ситуацията. Да. Защо го правиш? Защо си тук? И то от няколко дни, например. Да. Аз смятам, че това, което правя, основната идея наистина и това, което всъщност и самата награда Пулицър да поощрява качествена журналистика. Наистина идеята на това, което и ние и вие правим, да показваме на обществото това, което се случва. Споделя приза с още 7 свои колеги от агенцията и 4 фотографи от Нью Йорк Таймс за отразяване на драмата с бежанците. Ами тук започвам рано поради осветление. Осветлението сутрин е по-добро, в обед вече започва да става лошо. Така че сутрин идвам рано към 7:30-8 и вечер си тръгвам късно, защото пак след обед осветлението е по-добро, към 11 някъде. И накрая, смисълът. Нали, виждате тук каква е ситуацията в този лагер. В смисъл, деца, семейства, хиляди, просто е условията, в които живеят. В смисъл, с моите снимки всички хора успяват да видят това, което се случва тук. Двамата гръцки колеги на Стоян, заедно с които той взе престижната награда, в понеделник ще бъдат приети от гръцкия премиер.